След Красьо Черния, Стопанската академия в Свищов беше замесена в нов скандал, този път с братя Маргини. Преподаватели обвиниха ректорското ръководство и свои колеги, че перат пари на престъпните босове. Информацията за това открили в търговския регистър, според който учените представлявали фирми, които имат едни и същи адреси на регистрация с фирми близки до Маргините. Преди да обвинят публично своите колеги, преподавателите подали сигнал в Софийска градска прокуратура и в НАП. Твърдят, че отдавна знаели, но се страхували да говорят. За сега не сме получавали официално заплахи, но се притесняваме за нашия живот, тъй като сме разкрили фирми, които имат капитал от десетки милиони левове. Според сигнала, около 10 учени представляват различни фирми, които имат общо счетоводство. Част от тях регистрирани в офшорни зони на един и същ адрес с фирма на съпругите на големия Маргин и Димата Руснака. Една от тези фирми се управлява от заместник ректора на висшето училище, доцент Андрей Захариев. Това дали са едни и същи мен не ме интересува. Аз имам офис в София, който е под наем. Там има изпълнителен директор, има колеги, които работят. Фирмата е създадена преди 8 години. Тя е регистрирана в Делуера, САЩ, по съвет на адвокатска кантора. Дяловото участие на Захариев във въпросната лизингова фирма е 200 лева. Капиталът й обаче е 100 хиляди. Според него пари осигурени от партньора му. Значи за един британец това са около 30 хиляди паунда, което е съизмеримо с годишен доход или за година и половина. Нищо повече. Всичко останало е заемни средства от банки. Преподавателите, които изнесоха данните за фирмите, твърдят, че в Стопанска академия има още десетки нарушения. Някои от тях бяха изнесени дори от депутати. Кой е прав и кой е крив обаче ще решат след проверка компетентните органи.